Значи, ето казвам го, гледам ви в очите. Никакви договорки сме нямали, никакви разговори с Борисов за никакви коалиции и няма да правим коалиция с никого. Коалицията запазва своята стабилност и в този състав ще продължи управлението на държавата до завършването на мандата. Например, на какво основание се иска оставката на главния прокурор? На какво основание?